Da. Elina Пашаландова от клас Варна, квалификация номер 3 за Пловдив Троудаун 2017. Тежести 15 лоз, 2,5, петичка, 5, 2,5, 31-та штанга, има тежести за 35, 40, 45, 50. Тежести. Пускаме ли тук е паралелен таймер, да бе? Няма нужда. Да, да го гледам, да. И ми бери, там е Янче дистанцион. Махни 10. Махни 10. Аз ще изборя. 3, 2, 1, старт. Още 39 искам. Осем. Девет. Десет.
20. Isso, 20. Devet, 40. Okay. 5, 6, 6. Okay.